ще чуете още едно прекрасно стихотворение, посветено на любовта. Някои казват, че любовта е присъща само на младите. Не. Любовта е дълбоко вклинена в човешките души и на старите. Така че сега Ели Кочева ще рецитира свое стихотворение, което ще ви трогне. Стихотворението се казва Откровение и е от моята книга Привличане. Едно от стихотворението. За теб е всеки стих и всяка песен. Към теб летят с невидими крила. В една неповторима късна есен разбрах, в мечтите ти съм аз била. Чувствителна съм с нежността на лира, с вълшебството в стиха ли ме откри. Възторгът ти да не замира, когато той безумен е дори. За мен не си случайно срещнат мъж, когато с дарбата си аз привличам. Идеята се втурна отведнъж и с друго име вече те наричам. За мен ти си само лъчезар, обгръщаш всеки стих с ореол, с стимул вдъхновяваш, даваш жар, една любов с величествен престол. Ти спусна се направо от Венера, към моя чар с копнеж се устреми. Теб търсих аз да те намеря, в обятията си ти мене приеми. Повикай ме, ще трепна като струна, ще те обгърна като слънчев ден и най-сърдечно ще целуна очите ти, отправени към мен. Разкрих ти съкровената си мисъл, която в стихове за теб я претворих, и знам, за отговор на облак би изписал за мен един невероятно нежен стих.